Говорихме онзи ден, ако не бъркам, за децата и телефоните. И ето сега отново ще повдигнем тази тема, защото, както според мен всички сме забелязали, и пандемията, и поредицата локдауни ускориха този процес, който си беше факт и преди, че тинейджерите прекарват все повече и повече време пред екраните на устройствата и буквално водят паралелен живот в социалните мрежи. Да, здравословните аспекти като проблеми с зрението или гърба обаче далеч не са най-сериозната последица за младите, защото някои от тях започват да бъркат. Забележете, реалността от виртуалния свят. Още по темата сега от Владимир Гешев. Добро утро, Влади! Добро утро и от нас. Намираме се в едно студио, в което се правят снимки на зрелостници. Именно и тук се заражда идеята да се обърне внимание на един социално значим въпрос. Именно дали младите живеят в виртуалната среда повече, отколкото в реалната такава. Отговорът ще разберем от Златан Деков, който е режисирал филм по темата. Добро утро, казвам и на вас. Добро утро. Имаме изключително голям опит в снимането на млади хора. Всяка година от много години насам снимаме хора между 16 и 20 годишна възраст и наблюденията ни са, че те прекарват със всяка година все повече време на своите телефони. И това беше една от причините да се вдъхновя да създам този филм, който разглежда тази тематика. Хората, дори понякога, когато чакат за снимки, седат тук компании, приятелски, и вместо да си говорят, те си чатат на телефоните един до друг. И то не говорим да си чатат някакви тайни неща, защото в тези чатове понякога фигурираме и ние, а просто предпочитат да комуникират дигитално пред истинската комуникация, което според мен е голям проблем. Може ли това да доведе и до по-дълготрайни последици? Точно това е темата на филма, защото има хора, които са по-уязвими към външни влияния, към мнението на другите хора, и тези хора, които са по-уязвими, те сега с социалните мрежи са изложени на много по-голям риск, защото те не могат да се скрият. Ако младите хора не са в социалните мрежи, те спират да са значими, те не са част от разговорите. Ако техните снимки не са харесвани, те спират да са готини. И това нещо има изключително неприятни влияния върху развитието на психиката на младите хора. И за мен е огромен проблем хората, които са родени в този век, че не си спомнят дори какво е да живееш в ера, в която не е толкова важно колко лайка имаш на снимката си. А от Девина Василева сега ще разберем дали тя има в собствения си живот примери, при които тинейджерите са се дистанцирали от своите връстници именно заради употребата на социалните мрежи. Това, което съм забелязала, е, че всяка една обсесия, като телефон, всякакви вещества, които можеш да употребиш, е нещо, към което трябва да се обърне внимание. Дали ще е телефон в ръката на моята героиня, или хапчета, или алкохол. Се надявахме да покажем заедно, че просто аз обърна внимание на точно тази определена възраст, за това, че телефон е най-лесното нещо, в което можеш да се гмурнеш, за да можеш да забравиш за проблемите си, и оттам обаче да дойде друг проблем с облика на това, което се очаква от теб да бъдеш, като начинът, по който изглеждаш и който трябва да бъдеш според социалните медии. Какво е основното послание, което отправя твоята героиня? Надяваме се всъщност точно това да сме направили, е да покажем, че няма значение какво виждаш и с какво си облъчен, защото не можеш да избягаш. Смисъл, и аз държа в момента телефона си нон-стоп. Да успяваш да запазиш себе си като човек и да можеш да се върнеш обратно от крайностите, до които се довеждаш, заради тези вредни картини, които нон-стоп виждаме онлайн. Кога и къде зрителите могат да гледат вашия филм? Нашия филм може да бъде гледан в Дом на киното на 12 април в 8 часа. Тогава ще бъде нашата премиера, след която възнамеряваме да го изпратим на множество фестивали. И нещо, което искам да оставя като послание от това интервю, е всеки един човек да си погледне скрин тайма на телефона, само пред себе си да помисли дали това е нормално. Благодаря ви за този разговор, и във връзка с това, уважаеми зрители, статистиката сочи, че всъщност младите хора на възраст между 16 и 24 години прекарват повече от половината на един нормален работен ден само в социалните мрежи. Така че може би наистина е добре да се замислим в какво друго може да бъде оползотворено това време. Колеги, към вас. Влади, благодарим ти. Да, междувременно ние...